Какъв си ти? То с рекията. С рекията ли? Добре. За какво си тука? Свърши ми пръщината. Трябва ми още. Така ли? Деба. И какво сега? От мене очакваш да ти дам пращина ли? 3 големи бидона. Ебаваш ли се 3 бидоня? Откъде да ги взема? Не ми е бе откъде, ще ги намериш. До петък искам да съм и в къщата. Чакай! Дрътя! Ти да не работиш с павката! Чакай сега! Ти си с павката! Той е лайнар Шиман! Аз то го прибих вчера от бой! Ебах сестра му! И сега идваш и ми носиш някакви лукчета! По-тъпо нещо не съм чувал! Така е. Едно нещо сбрека. Това не са лукчета. Сачи предим балче. Уй, среза ми вратата, бе.